Здравейте! Днеска ще направим реакция на този канал. И този канал тук има само едни много кратки видеоклипчета, но имат много харесвания и много гледания. Сега само първия ще ви прочета гледанията. Показвания се казват, но аз му викам гледанията и сега е време. Тук са 17 милиона. Трябва да гледате там под видеото. Добре. После са 137 хиляди гледания, 485 хиляди гледания, 927 хиляди гледания, 23 милиона гледания. Това е много. 1 милион и 900 хиляди гледания, 260 хиляди гледания, 344 хиляди гледания, 60 милиона гледания. Не мога да повярвам, това е много. Вижте. Точно това. Тук 60 млм. М означава милион съкратено. Добре, 12 милиона гледания, 303 хиляди гледания, 2 милиона гледания, 5 милиона 800 хиляди гледания, 22 милиона гледания, 16 милиона гледания, 261 хиляди гледания, 5 милиона и 800 хиляди гледания. Аз всички тези видеа са ги лайкнала. Аз сега ги разгледах и бяха най-спасяващите видеа с умното кученце. И вие сега ще ги гледате. И ако искате да отидете в този канал и ако излезнат същите ви видеа, ако отивате в шортс, там в шортс има толкова много шортс, можеш да си плъзгаш от различни ютубъри. И аз имам само като 5 шортс. Сега е време. Сега ще ви покажа само едно и тогава ще продължим с четенето. Това се казва като припада и няма вода и тогава то джалука. И сега взима банкнотата и отива в магазин. И дава банкнотата. И сега отиват в фризера. И тогава кучето искаше вода. И това си обръща главата, значи не вода. Това иска. Добре, и сега е време. Поставя го. И тогава сега тя се събужда и сега ще си пине вода. Чакай, ще намаля музиката, за да ме чувате. Само гледате видеоклипче. Това беше. Сега продължаваме с четенето. И аз съм го лайкнал. Вярно ли? Да, вярно е. Добре. 301 хиляди гледания, 37 милион гледания, 37 милиона гледания, 29 милиона гледания, 4 милиона гледания, 4 милиона и 900 хиляди гледания, 172 хиляди гледания, 4 милиона и 400 хиляди гледания, 2 милиона 300 хиляди гледания, 26 милиона гледания, 75 хиляди гледания, 79 хиляди гледания. И ако не знаете, хил означава 1000. И ние го учихме по математика. Така се съкръщава. А пък милион се съкръщаваше тамка отстрани, където това се съкръщава милион. И после имаме 13 хиляди гледания, 444 хиляди гледания, 304 хиляди гледания. Някои са много тъжни, но не ревах. Сега гледайте, чакай не, започваме от най-долното, така ще стане.
Добре, вижте сега. Хората си изфърлят работите и не изправят кошчето. И сега кучето махне момиченцето и тогава сега ще го събират. И кучето вкарва един кош тамка, виждате ли? Вкарва едно шишенце. И те почистиха коша с плъзгане. Плъзгане. Нагоре. Да бе, трябва да сме започнали от отгоре. Значи, и това тук той се престорва да е умрял. Сега гледайте какво ще стане. Тамка, сега ще видите какво шокиращо нещо. Чакай сега. Чакай сега и сега, като всички хора са махнат, сега лай. Тамка и е имало момиченце, онози човек беше заключил момиченце вътре. Има 1000 лайка, 1000 лайка, не знам как се казва. И този език е някакъв и вижте, може да отваря врати също. Това е много хубаво куче, ама Дора не може да ги прави. Чакай, тук забравих какво щеше да казва. Сега се престорваше на умрял, но не знам сега какво щеше да казва. Да, знам. Сега гледайте какво ще стане. Той се преструва на умрял и изгонва и сега е време. И тамка е имало момиченце. Добре, и сега следващото нещо е, когато си изфърля боклука в кошчето и тогава е чул как котенце мялка. Вие не можете да чувате, много е такова. Ето тук беше заседнал котенцето. Ето това е котенцето. То си скочи. Котенцето си върви. Котенцето не се изплаши толкова от кучето. И то го спаси. Добре. Следващото нещо. Паднаха и светофарите изсвършват. Затова сега гледай какво става. Всички хора. И кучето. Кучето, знаете ли какво щеше да прави? Да кара повече бързо количката. Много е смешно да го гледаш. Много е смешно как куче вместо човек да кара това. И всички тези видеа са ги лайкна онова синто. И трябва да се абонирате и за този канал тук, ако мислите, че те са прекрасни видеа, и да се абонирате и за тези кученца тук. Тези кученца, ето тук сега, които гледаме, тези тук мислят, че имат над 1 милион абоната. Няма как, тези видеа са най-талантливото кученце в света. Тези може да имат над 1 милион абоната. И вижте, онова кученце фана онози човек, който му взе чантата. Добре. И следващото нещо, тук не знаех какво става. Просто направиха един кръг и тогава не знам какво стана. Изобщо не разбрах нищо. Нищо не разбрах изобщо. Просто се завъртяха и нищо не стана. Изобщо не разбрах. И ето онова е детенцето погали кученцето. И после му се карат. Не зарежда. После му се... не, тук отдолу тази малка линия си върви. Чакай от начало. Унази малка линия си върви, ако шорта ти зарежда. Добре, пак си гали кученцето. Това е от начало. Го пуснах.
И после му се кара. Мразя това. Не можете да изгледате всичкото клипче. Сега гледате. Не може да зарежда. Добре. Сега. Да видим дали ще проработи. Да, проработва. Това е един човек, който му дава близалка и не трябваше това да се прави. И сега гледайте, кучето просто толкова силно, че се махна. Се махна от веришката, което се държеше. Това мисля, че е много силно да се дръпне така. И сега и те галят кученцето. Добре, вече това беше повторно. Сега е време. И той си намери един голям рак. И това детенце си реве за играчката. Бързо. Но това беше от тъжните работи, където кученцето зарева. Те му се скараха. Поне не можете да чуете джаукането, иначе ще е много лошо. Ще се разплачете. Сега е време. Следващото нещо. Това е един човек, който е бутнал такива работи. Бутнал си е някаквите там домати и кучето му ги събира и тогава му ги носи. Добре, следващото нещо. Тук, когато кученце също се разсърди, едно кученце, където се разсърди, и ще пуснем и втора част. Мисля, че това беше. И тези тук всички могат да си отварят вратата. И сега му дава храна. И то се разсърдва. Онова тамка по тъмното си лежи и това реве. Не знам как го направих, ама не знам как реве. Не знам дали и то сега падна в дупчица. И това най-якото всички. Виждате ли колко лайка? 1 500 000 лайка. И това е с въжето. Сега ще го издърпа. Това беше тази серия, не беше онази. И вижте, тук пищи за много хора. И знаете ли какво става? Става ето това. Кучето се маха с момичето и тогава тамка има достатъчно хора. И виждате ли, кучето може да сяда така и да се изправи на два крака и да си кръстоса предните лапички. Това може. Чакай, това го гледахме следващо. И това тук не знам и тук какво стана, но просто му даде някакво шоколадче и не знам за какво се сърдеше това момиченце. Не му рове в чантата. И сега това кученце се разсърдва. И сега гледайте какво спре. И даже ето така се наказва кученцето, така може да се държи и да си наведе главицата. Не знам какво направи, ама сигурно му даде храна. Добре, следващото. И тогава сега трябва да освободят едно седало. Сега дърпа.
Това си е стопанката на кучето, затова не е друг човек. Иначе друг човек щеше да му се скара. Това беше. Сега следващото нещо. Това го гледахме, другото нещо. Падна в дупка. На мен много ще ме боли, ако падна в дупка. Там е сементена дупка. И тогава той отива и взима на някой чантата. Знаете ли за какво? За да го последва. И тогава запушва дупката, но вече там са я изкарали. Тази от дупка стана опасна. Добре, сега следващото нещо. Отива да си занесе храна на другия човек. Те сигурно живеят в апартамент. И това може да носите храна на други хора. И също лекарството. Това беше болен човек. И сега трябва да отиде да вземе лекарство. И не знам за какво взе празната кутия. Още не разбрах нищо. Оти взе празната кутия. И то отиде в магазина и взе една кутия. Добре, сега е време. И тук с едно нещо. Тук един лош човек сигурно му постави някакъв гаден, отровен кремвирш и затова кучето го взе. И детето се разплаква, оти не знае нищо. И тогава идва. И тогава тук не знам какво това означаваше. Тази тухла и там нещо. И не знам за какво означаваше. То бяга. Добре, следващото нещо. Това е най-якото от всички, които съм гледала. Тук едно момиченце пак беше такова. Пак беше отвлечено, ама беше голямо момиче. Сега гледайте какво става. Той се тули. И наистина се казва Додо. Казваха Додо в чата. И ние така викаме на Елен. Моето кученце му викаме Додо понякога с моите братовчета. Тогава скъсва ръчичките и тогава избягва. Сега следващото нещо е, че подгони един човек, който... Сега ще разберете какво стана. И тогава сега кученцето е наказано. Вижте как лежи. И това беше някакъв човек, който пак искаше да отвлече момиченце. И тогава той реве от радост. Не знам как реват тези кученца. Изобщо. Никога не съм виждал кученце да реве. Той се отрепа, ама този беше бездомен човек. И тогава му да храна, този човек беше бездомен. Уау, видяхте ли каза Додо? Каза Додо. Там отдолу пише на английски, пише Додо. Сега е същото нещо. Този човек е нямал ръце и това е много гадно за хората. И му ритат храната.
Много ще ми е гадно, ако нямам ръце, нямаше да играя игри, нямаше да мога да си правя YouTube канала и даже не могах да държа телефон за влог. Това ще да е много... Даже може да отвърта и шише и сега гледай какво правя. Много беше смешно това. И сега става... И тогава му дониса нов хляб. И сега гледайте какво прави кучето. Много е смешно, когато просто държеше хляба толкова кротко. Добре, следващото. И това бяха неговите ключове. И виж, та не може да говори. Та не може да говори за това не. Сега пак ще си ги намери. Не може да говори. Това момиче не може да говори. Не може да говори и чува. Не може да говори и чува. Това е много гадно и много малко хора го имат сигурно. Не може да говори и чува. Това е когато едно момиченце си изпусна портмонето. Но вече кучето го изгуби, но сега ще видите какво ще стане. И то си ляга. Ха-ха. И то спасява портмонето от хора. И тогава пак си дойде момичето и сега му го постави. Добре, това беше всичко. Следващото беше едно нещо. Когато ето това момиченце, което искаше да му отвлече бебето. И тогава бебето се разревава от страх. И му дай играчка и сега започва да прави някакви работи. Това е най-лайкнатото видео. Това е 1 милион и 800 хиляди лайка. Добре. И вижте сега, което тук кучето прави повече пари от това. Кучето прави повече пари от хората. Сега ще видите какво ще стане. Чака. Ляга. И още ляга. И тогава спечелва 20 лева. Не е точно лева, но кучето му са дали много левове. Все едно, че се е преструвал на бълн. И това се разревава. Видяхте ли какво стана? Добре, и сега пак му дава храна. Ето тези кучета са много хубави. Има и бялото. Най-хубаво много ми харесва бялото куче. И това беше разреваването. И тогава това пак избягва. Ето това става. И сега това е реването. Не знам как реват изобщо. И сега, гледайте, ще пусна втора част. Не знам кое беше. Това беше, да. Ето това пак си още реве и после чува мялкане, усилва мялкане.
част, видяхте. Чакай, Прис, къде бяхме? Детето, това разсърдване. Добре, следващото е било това. Пак също. Сега ще това го изгледахме. Това не знам какво беше. То включва кабела, само го изгледах. Пише стрелка, да не го харесвам, но го харесвам. Добре, и сега то включва кабел. Не знам за какво е този кабел. Да, и наистина са живяли в апартамент. Аз познах. Това го изгледахме. Няма повече. Плъзнах надолу. Добре, това беше всичко. Чао! Ще си променя името на канала на История за плюшени играчки, влогове и гейминг и реакции. Това ще си го променя. Чао!